Ето защо не трябва да носиш мартеници, ако си християнин. Носенето на мартеници е стара българска традиция, която символизира благополучие, здраве и късмет. Проблемът с това за нас християните е, че тази традиция е езическа и окултна в своите корени и е противна на това, което Библията ни учи, а именно да не поставяме своята вяра и надежда в предмети, изработени от човешки ръце. Колосяни 2 глава 8 стих. Внимавайте да не ви заплени някой с философията си, с празната си измама по човешко предание, по първоначалните учения на света, по първоначалните традиции, по първоначалните обичаи, а не по Христа. Носейки мартеница и вярвайки, че тя ще ти донесе здраве, щастие, късмет и всякакви други блага, ти всъщност поставяш предмета, творението, пред Бог, от който всъщност идва всичко добро. Може би вместо да започваш месецът с носене на мартеница и след това, когато видиш търкел, да оставаш на дърво или да правиш нещо друго, което е супер езическо и окултно, то защо не започнеш този март месец с благодарност за това, което Бог е направил в живота ти и с молитва към Него за всичко, което предстои в този месец. Споделете вашето мнение по темата в коментар и ако искате да виждате още християнско съдържание в този канал, харесайте видеото и последвайте профила.